Здравейте, аз съм Дъква и си играем Mirror's Edge. Аудио... доста по-малко аудиото. Как се търчеше? Ай се знам. Превъртал съм играта 2 пъти. Играта е доста интересна, тук скачате, правите с нея, макар ще става бала. Играта е старичка от 2008 обаче графиката е уникална за тази година. Защото само там, аз не дойдех. Те червените неща, дето... те всъщност са червени, просто стават червени за да ви покажат къде трябва да ходите. Знам как се прави това. Добре, така ли трябва да направя? Да, и това знам как се прави. Много мраза туториалите. Тъпостите ми са. Ама май не може да се прескочи. Окей, има скип тренинг, ама ще го направя. От малко съм забрал контролите. Окей. Опа, нагоре по тръбата и тук. Къде? Това винаги го забравям, че трябва да се дойде на тук. Толкова път съм го запомнил. Това е интересно. Така... тия много ги мразя. Това винаги го гърши. И затова исках да си напратим в този спомен как се правиш тази част. Това е лесно нататък. Само в началото. Space Q Space. Окей, направих. Игричката е следната. Точно историята не съм изследал. Вие сте Кейт, една доста интересна азиатка. Рисувал съм я. Не се опитах, обаче се получи съвсем друго момиче. Което няма каши, бие се, стреляла си, имаш пушки. Просто уникално. И там нещо се правеше в... там нещо, някакви саботажи се правеше. И... на ръба баш. Ай, тази някаква приятелка ли, не знам какво. Не съм следил история така. С Shift. Окей. Ей това. Къде? Сега ще се бия с тази. Merc wants me to run you through some sparring. You know how he is. You ready? Okay, come on. You can string together. Окей, това е яко. Alright, Faith. Let's run through some weapon disarms. Just in case. Сега как се взима пистолет? За десния бутон. Взимам това и пам главата на една. Remember what I taught you, Faith. Isolate them. Fight them one at a time if you gotta fight. Взимах и пистолета. Ага. забавен каданс, взимате. С ръст се пуска забавния каданс
Защото има един скок, който иначе няма как да го направите. Просто изисква много бързи рефлекси, ако е без забавения каденс и после няма как да го направите. Чао, чао. Мисля да плевам играта. Окей, това ще бъде за първи епизод, после тренинга. Надявам се ви хареса клипа. Тук що я свалих. Исках просто да ви спром. Е така, чао.